Master Boys и ето го и новото ми видео най-сетне. След толкова почивки, и кажа лято и днес ще направим една нова поредица предизвикателства. Днес ще правим шеги по телефона с Данито и с Дейвид оператора, който е почти на всички клипове. И нека да започваме. Само да ви кажа, че имаме Facebook страница Master Boys, можете да я посетите. Корицата е с МБ, Master Boys Plan. Там харесайте и ще видите много неща, като кача клип в YouTube и там ще бъде качен и много такива неща. Така че нека започваме. Първо ще звъним за мъжки котарак, който е безплатно. Приготвили сме го за телефона на оператора. Така че да започваме. Гледайте какво ми се говори. Тихо. Кой говори? Дани ще говори. Тихо всички. Хора, Дани ще говори. Обаждай се, бе. Бахте циганина. Това май го събудихме от сон. Взимен съм. Да не е мечка. Я го мами. Мечка продава котка. Чакай, бе. Избраният номер не отговаря. Моля, опитайте. След малко ще опитам, да. Добре, дай да звънем на нещо друго. Добре, на колко завършваш това на... Нещо с 6 завършваше, на 6, 56 мисля, че завършваше. 2-4-5-4. Така. Котки, всички животни, всички. Аз съм с записвач на разговор. Така, сега. Малки писани. Малки писанки. Така. Те Сега. нямат номер. Няма номер. Гадини мазни. Гадни, лечуни. Чакай. То не вдига така. Нищо. Сега ще вдигне като. Да видим сега на кой После ще звънне хора, така че ако звънне някой да знаете, че е той, смешника. Котки, котенца. Котенца е безплатно. Ето те са безплатно. Има ли номер? Телефон имаме ли? Обаче Не. има фака. Защо на те безплатните номери? Безплатно. Ето това е безплатно. Добре. Сега. Мъжки котарак, ето има номер. Така, записвам. 089 797 после 7730. 7730. Така. Сега. Звъниме и така. Аз говоря. Ало! Обаждам се за мъжкия котарак. Да. Много е грозен. Добре, радвам се. Добре, са е Дани. Звънаме за нещо Са е Дани. Чакай, последно. Казахме. Всеки. Павел звъня. Окей, аз съм. Хайде да видим сега. От моят телефон ще сега звъним. Чай сега да го блокирам да не ми звъни, защото... То ще хвана да го... Не, я първо ще хвана и двата номера да ги блокирам. За нещо друго да се обадиме сега хора. Така, сега какво се обаждаме? Добавяне към списък За за Xbox блокиране. Xbox One. Така. Телефон. Ето е това. 920 лева, Дани. Така. Ето ще звъним Ето. сега за Xbox One. Сега звънаме. Плюс Kinect, плюс 7 оригинални игри. Ого. Кои са? FIFA. Писте хапчета. Аз пих хапчета. Така. Айде сега да видим. Какъв е номера?
089, така. 692 692, така. 2752. 2752, Кой така. говори? Аз. Остави го на земята, бе. Не ми се говори. Чакай да видим се. 089 692 692 2752. 2752, така. Не се номер. Така, звъним му. Сега да има. И Телефонът е изключен си. Не? Не. Звъни. кажи. Ало, обаждам се за Бобокса. За кое? Xbox-а. Тъй? Какви игри има? Какво? Какви игри има? Там една писема на приятеля. Да ми е интернета. Аре! Всички затваряме! Така, дай на последния номер сега да звъннеме и бай. Така, кой е последния номер? Кой? На кой да звъннем, ми кажете, хора? Така. На кой звъним? Нещо кажете. Някой познат, Не, който му нямаме номера. Не. На някой му го Дай знае. на някакво... Басейн. Кучета. Дай кучета този път. Не, дай за хамстер, ако искаш. Не, кучета. Кенгуру. Добре, дай ще видим жито. То е много. Не, я за нещо доме градина или... Не, мани. Животни търся. Търси, бе, мама. Бебета. Джакръс. Буко търси двор. Не е това. Момче на 15. Аре да звъннеме. Айде на момче на 15. Я вижте, Момче на момче. 15 за 35 лева. Някакви тапаци са продали момчето си за 35 лева. Стамбулийски, област Пловдив. Така. Окей. Аре бе, покажи. Цъкам покажи, не ми показва. Колко пъти трябва да го цъкнем? Нема номер. Саверно ти май бавен интернет. Не ми е бавен. Уау. Майко, красив. Майко! Ще ви взема. Дай на долу. Добре, То верно се продава някакво момче. Гей. Абе, амани. Обаждат се проститутките. От мала. Я, какво е това? Дето ще ме зарафа, това ще ме... Куко... Петли и кокошки. Дай петли и кокошки. Дай сега. Пуйчета, петли и кокошки. Така, сега набирам. 088. Чакай секунда. Така. 088. 630. Какво? 6. 30. Така. 37. 37. 33. 33. Дрис. Окей. 33. И... Слагай го и да... Са, питай, готова ли е? Не, Не, айде, моля те. Чакай. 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 Аз ще питам. Не, аз Готова ще ли? питам. Аз говоря. Моля те, готова ли е? Не, ще ти кажа. И той кое? Ми, кокошката. Готова ли е да снася? Ще заколам кокошки. Защото ако не снася, ще я заколя. Чакай. Ало, готова ли е? Кое? Кокошката? Да снася? На звънка тази пуйка. Пуйка. Абе, я си я ви майка. Пуйко скапа на гадна. Добре, явно няма да дигне. Мъжки попс за разплод. Ще го разплата яко аз. Така. Айде, оковен го. Така. За разплод, аре това да се... Я напиши кокошки, че искам кокошка една. Си взема кокошка. Дай, напиши кокошки, петли, бабини, митрайкини. Така, хайде, давай. Чакай малко, бе, човек. По-бързо, бе, човек.
Кошки. Кокожи. Кожги. Що са жуба? Кокожги. Кокожги. мотор! Мотор кокожги. Айде да се обадим едно. Не. Да. Той ще дойде с мотора, Не, дай, кокошки си искам. Искам си кокошките. На, баба. Вкусните кокошки. Ще ми снесят яйца. Коко. Коко. Коко от София ден и нощ. Ни прави компания. Кокошки. Направо коко. Колко ще дойде, бе? Я ми са кокошки, петли. Ги пак същите. Къде са, бе? Това какво е? Патица, токачи, куприни, пуйки, петли, Да, не го. бартери, мали, 4 лева. Добре, дай да пишем номера, чека. 088 Добре. 088 474. 474 4879. 4879. 4879. Така. Звъним. И решаващи момент. Хора. Така. Говориш, нали? Аз говоря, да? Готови ли? Дигни, бе, дигни. Че ще разпъца раза. Пити за клетката. Здравейте. Обаждам се за патици и кокошки, нали имате? Имам да. Добре. Кокошките готови ли са? Ако не смачат, че ги захалим, бе! Стига да не са заколени, човек! Толкова би минутите. Шоенце! Как за гласна? Хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се клипа да ви е харесал, колкото и лигав да стана. Пак е като предизвикателство. Дайте палец, нека този клип да събере 5 лайка и да чуме следващ клип. Аз бях Чичо Пав, аз бях Мастер Бойс. Абонирайте се, оставете ни един коментар. Чао, чао!